Панорама от Бъндаришки чукар. Този път има гледка. Предния път имаше мъгла. Нищо не се виждаше. Кралевор, малка каменица. Това Мозговишки чукар, той е плека. Мозговишки е оварника за тук. Леле, скандално. А то върх там острия кой е? Ето там. Знаеш ли? Онзи там, дето е. Но той изглежда като игла от тук. Мале, много е красиво. Тук разпознавам само вихрен. А тези двата, това ми прилича да са едно Тодорка, ама не. Тодорка ли? Малка, средна, голяма. Мале, от тук ми е много странно. А натам е този рид тук. Добре. А това газей ли е там, дето е? О, не успях да го кача този тъп газей. Ти качвал ли си го газей? Няма там е поръжан.